те продихаваха. Тя моята да не мисли, че не е. Не. Ми дава водата, че от нея. То се пуска. Хайде му вече. Кой на спирачка? Слушам те. Не сме. Защото не чуваме. Навънка сме, разхождаме се. Дърпа в момента там си мота някакви работи. Какво ще му кажа да ти звънне? Ще му кажа да ти звънне. Чакай. Тони ми е звъннал, иска да говори с тебе. Тони. А ви иска да говори, бе, чакай. Кажи, бе, бе. Защото и вътре джипа Вай му постара в момента. Що? Еми Вай ме сме бъдки на тонка, какво да направя? Как да го да стигам на телефона? Абе, спокойно много е готин до страх, айде конечно. То се вижда.